Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Бездушието и хаоса в здравната система са отражение на обществото ни. Това е написал един наш зрител във Facebook страницата ни по повод днешната тема, провокирана от трагичния случай пред спешното отделение във Враца. Ако мислим така обаче, значи не виждаме ежедневните усилия на лекарите и сестрите в помощ на нас, пациентите. Няма по-квалифицирани и човечни лекари от българските. Управете администрирането. Това пък казва друг наш зрител. Ако от едната страна на тази тема стои бездушието, от другата е вълната на съпричастност от хора, готови да помогнат на едно малко дете, което остана без родители и на неговите близки. Това предаване е за всички нас, пациенти, лекари и сестри, които заслужаваме повече от противопоставяне, омраза или формализъм. И за това искам да благодаря на лекарите и пациентите, които са в студиото тази вечер, за да говорим за това каква да е промяната. И клиповете да са в знак на благодарност, а не в знак на възмущение и от двете страни. Днес ви питаме кое трябва да се предприеме първо в здравеопазването. Да се привличат и задържат мотивирани кадри или да се прецизират правилата за здравна помощ. Ето кого поканихме в референдум тази вечер. Добър вечер на професор Николай Младенов, главен координатор на експертния съвет по спешна медицина, началник на клиниката по анестезиология и интензивно лечение в болница Токуда, награждаван за висок професионализъм по време на атентата в Сарафово. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на доктор Мими Виткова, министър на здравеопазването в периода 95-97 година. Лекарската и специалност е вътрешни болести. Има допълнителни специализации в Делфт и Йорк. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на доктор Емануил Найденов, неврохирург, координатор при УМБАЛ Свети Иван Рилски, председател на Дружеството по невроонкология и председател на фундация Остани София. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на доктор Цветеслава Гълъбова, психиатър, директор на Държавната психиатрична болница Свети Иван Рилски в Нови Искър, където извървяла целия път на професионалната си кариера експерти и по съдебна психиатрия. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер и на Иван Димитров, председател на Федерация Български пациентски форум, която защитава правата на хората с различни заболявания и достъпа им на време до лечение. Добър вечер и на вас. Сега е време да започваме. Ние, разбира се, нямаме за цел тази вечер да превръщаме трагичен инцидент, който ни събира тук в студиото, в някаква форма на съд и да раздаваме присъди. Но струва ми се, професор Младенов, че това е поредният случай, в който човек гледа и си казва, явно ако не си в София и още в една-две големи болници в страната, нещата са много-много зле. Така ли е? Ами, най-вероятно е така, тъй като имаме неравномерно разпределение както на здравеопазването от страна на болничната система, така и по отношение на спешната помощ. Тъй като за нашето здравеопазване има една много характерна, ако разгледаме цялостното здравеопазване в контекста на това здравеопазване, спешната помощ, общия анализ на българското здравеопазване казва едно, то е изключително раздробено. Не хомогено в нашата държава. На фона на това стои спешната помощ, която изпълнява ролята на интерфейса между пациента и съответно болничното заведение. Спешната помощ е изправена пред един много сериозен проблем, тъй като всичките говорим за времевите интервали на спешната помощ, всички говорим за неоползотворения технически прогрес, вече се поставят нови формули на човешкия живот и един болен не е безнадежно болен до доказване на противното. Измества се лимитите на човешкия живот, а същевременно и лимитите на специалностите, които се използват в хода на лечението на пациентите. Всичко това, ако го погледнем, нали, в цялостен план на България, то е неравномерно разпределено. То не е еднозначно за София, за Пловдив, за Видин и така нататък. И оттам започват големите дефицити. Доктор Виткова,
Ние казваме, че за да не остава всичко на субективно ниво и всеки от нас да преценява действията в това, което вижда в подобни кадри, сам за себе си, трябва да има правила и тези правила трябва да се спазват. Изглежда обаче, че правилата навсякъде изглеждат по различен начин. На мен ми се случвало да трябва да отида в спешно отделение, в спешна помощ. Никога не ми се е случвало такова нещо, такава тежка бюрокрация на входа. Във Враца обаче това се случва. Видно не е само във Враца, защото в тези дни покрай врачанския случай се в едно появи Пловдивско село, да, също. И в Пловдивския регион. Това, което казва професор Младенов и което в последните 20 и няколко години се случва в българското здравеопазване, това наистина е структура на системата абсолютно на пазарен принцип. Здравните системи по принцип са изградени на база потребности на хората. От брой болнични легла, от брой лекари и техните профилни специалности. Ние допуснахме обаче тежка хипертрофия на здравната помощ в няколко голями града в страната и поради тази причина оголване на цели региони в страната, които не само че вече нямат болнична помощ, а на някои места вече няма и медицинска помощ. Така че докато държавата и провъзгласихме, че пазара ще реши всички проблеми, не може пазара да реши проблемите на здравеопазването. Това е един силно деформиран пазар, поради което държавата е силен регулатор в този пазар. Докато държавата не намери своето място да направи справедливо разпределение на болнични легла, на медицински кадри, да помисли за обезпечаването с медицински кадри на цялата здравна система и да гарантира така наречения равен достъп до медицинска помощ, ние ще имаме случаи, в които в София човек може да намери медицинска помощ навсякъде и обратното в моя роден град Видин. Трагедията е невероятна. Така че правилата в конкретния случай, ако говорим за Враца, аз си мисля, че проблема не е в правилата, проблема е в тяхното спазване и в контрола, който се осъществява, както и в квалификацията на хората. В спешните звена особено не може каквито и правила да бъдат написани, ако там няма усета, ако там няма квалификацията да може за секунди да разбереш, че този човек се нуждае от спешна помощ, не се нуждае от паспортни данни, просто мястото ти не е там. Доктор Найденов, ние виждаме, понеже взимаме за повод този случай, без да го разследваме в момента, но там има няколко наистина фрапантни неща за нас, които не сме специалисти и не сме част от системата като лекари. Един човек настига, че в ужаса си самозакарва тази жена в болницата. Тоест, от хората, които трябва да пратят линейка, му казват, не може ли вие да докарате. Той я закарва там и някак се изглежда така, че не стига, че той прави това, а тя вече не е третирана като пациент, който се нуждае от спешна помощ. Проблема е в правилата или проблема е в хората? Наистина тъжен повод да се съберем тук и моите чисто човешки съболезнования към близките на починалата. Това е един симптом, според мен, за една болна система. За съжаление, диагнозата на тази система, тази болест е добре известна от, както каза колежката Виткова, от десетки години. Не се прави нищо за лечението. Какви са причините да не се предприеме лечение на тази болна система, е въпрос ние да разберем и да предприемем действия да излекуваме. Спазването на правата е само една част. Въпросът е самите правила, за кого се измислят, от кого се спазват и как се спазват най-вече. Дали е само за документация, или се спазва с идея да се помогне на човек? Сега виждаме тук доктор Гълъбова и след това Иван Димитров, наш зрител, който в момента ни пише това. Ако искате да чуете нашия глас, понеже това е слогана на нашето предаване, спрете да обвинявате медиците на линия за всички глупости на политици, били те и медици, защото за всички неуредици, проблеми и нещастия виновник е държавата. Приемате ли това? И го приемам и не го приемам. И ще ви кажа защо. Защото ние като кажем държава, институции, и си представяме едва ли не нещо имагинерно. В тази държава, в тези институции работят хора. И медицината е една от дейностите, която се прави от хора. Колкото и високотехнологично да стане, какъвто и инструментариум да се ползва, винаги ще са нужни хора. Много хора и то високо квалифицирани хора. А ние имаме много сериозен проблем с кадрите.
И ако се върнем на случая във Враца, можем ли да правим реален подбор на кадри, на качествени кадри? Занижени са критериите за прием, занижени са критериите за започване на работа. Всеки кандидат за работа се взема на работа, защото графика трябва да се върши. След това, другите ни проблеми. Защо закрихме фелшерската професия? Затрихме, не я закрихме, а я затрихме. Защо частното осигуряване изобщо го няма на картата? Защо Националната здравноосигурителна каса е превърната в чекмедже на финансовото министерство? Къде отидоха едни 2 милиарда лева преди 10 години, отклонени от Симеон Дянков и Десислава Атанасова? Колкото и пари да се виждаме, че за 10 години се наливат два пъти повече пари в здравеопазването. Удовлетвореността и на работещите, и на ползващите системата на здравеопазване не е два пъти повече. Иван Димитров, сега даже ще има още повече пари за здравеопазване. Традиционно във всеки следващ бюджет те стават повече. Вие сте част от тези дискусии в нашето предаване от много години. През всичките тези години какво се случва? Нещата стават ли малко по-добре или стават по-зле или няма никаква промяна? Ами, за съжаление, нищо не се променя. Истината е, че липсата на политическа воля в България абсолютно е доказана от 20 и няколко години насам, че здравеопазването не е приоритет. Тя не е от значение, от национална значимост. Нашите политици, които и да са, както и да са, казват, идвайки обещават страшни неща, как едва ли не всичко ще бъде цветя и рози. Впоследствие виждаме как нашите добри лекари, обезверявайки се, напускат държавата ни. След тях обаче напускат държавата ни и пациентите с тяхните семейства, за да могат да се лекуват в чужбина. Все по-бъче българи последните години напускат държавата ни, за да оцелеят. За да не се случва това във Враца и да не се случи на други места. Враца, за съжаление, не е единственият случай. Това, което виждаме ние през годините, повярвайте на нас като пациентска организация, се обадят страшно много хора от различни региони на България със същите проблеми. Само, че не са снимали. Това е разликата. Нищо не се промени, никой не иска да го промени. За нас като пациенти най-голямата тревога е, че утре, като се събудиме, тези лекари вече няма да ги има. И тях няма да ги има. И те са напуснали обезврени системата. За две неща пишат хората, докато гледат предаването ни, още в първите минути. Те са: няма хора, няма спешна помощ, няма лекари, просто няма хора, няма медицина в провинцията, липсва качество, няма диагностика. За здравната каса, за нещата, които те смятат за изкривени там, и за това, че няма кадри. Господин Найденов, ние ви се радваме, че сте тук, защото вие сте председател на една фондация, която има, нали, точно такава цел. По някакъв начин да намери мотивацията за това млади и кадърни специалисти да остават тук. Е, успявате ли? Ами, вижте сега, когато започнахме с мои колеги и млади лекари 2014 година да анализираме ситуацията, установихме, че 96% от нашите колеги искат да напуснат страната. Това е резултат 96%. От... Да. 96% от младите завършващи лекари, които специализират съответни специалности. Всичко това е резултат, този кадров, заложен кадров дефицит, е резултат от едно, според мен, злополучно управление от 2006 година, декември месец, тогава с мандата на ДПС, тогава професор Гайдарски беше министър на здравеопазването, се въведе една наредба 34 за специализациите в България. Какво е специфичното в нея? Специфичното е, че тя изгони всички млади лекари от България. Защо? Защото така бяха поставени условията, че младият човек, който завършва медицина, не виждаше никаква перспектива, не му да се дадах никакви условия, той не беше брен за човек изобщо да започне да специализира и да остане в страната. Имаше нулеви години на специализация веднага след въвеждането на тази наредба. Трябваше да минат от 2006 година до 2014 година, сама може да сметнете, 8 години, за да се осъзнае този проблем. И не се осъзна от самите управляващи, а се осъзна от натиска от някои млади хора, които всъщност казахме, че това не може да продължава така, защото в крайна сметка ние също ще станем пациенти. Нашите родители също ще станат пациенти. Трябва да има някой, който да ги лекува тук. И в 2015 година, януари месец, тази наредба отпадна. Беше заместен от наредба 1. На Министерството на здравеопазването, която има своите дефекти, но тя постави началото на този прелом.
В момента също повече от половината млади колеги искат да напуснат страната, но някакъв резултат има. Въпрос е ние да го надградим това нещо. В едно свое интервю, госпожо Виткова, вие казвате, че от 1000 завършили, 300 остават тук, а останалите 700 търсят реализация навън. Ако правилно съм запомнила. Имате една, може би, малко крайна идея, че те трябва по някакъв начин да бъдат задължени да останат поне първите години в България. Аз не бих искала тази идея да звучи като крайна, но това е истина, което колегата казва, че имахме 4 нулеви години за след дипломна квалификация. Като тогава оправданието беше, че привеждаме стандартите си към европейските стандарти, ние нали, непрекъснато копираме нещата. Тогава, например, се премина към директно профилни специалности в вътрешните болести в педиатрията, което според мен е голяма грешка. А това, което бих искала да се приложи като мярка, и тук не става въпрос нито за администриране, нито за разпределение и връщане някъде назад, но след като в чужбина много студенти завършват със студентски кредити, след което възстановяват средствата, в България, когато се завършва държавна поръчка, според мен няма нищо неетично, нищо неправилно да се подпише договор, че щом завършваш държавна поръчка, ти поемаш някакъв ангажимент да останеш да работиш в страната или... Ако искаш да заминеш, възстановяваш средствата, които този народ е инвестирал в образованието и заминаваш. Не смятам, че това е толкова трагично. Как ви звучи, господин Найден? Звучи ми зле. Звучи ви зле, защо? В 21 век и от страна членка на Европейския съюз, колкото и шаблонно да ви звучи. Аз не знам да има такава практика някъде по света, в Европа, да кажем конкретно. Според мен, младият човек трябва да бъде изкушен да остане. Не да бъде принуден. Това върви заедно с изкушението, защото не може 900 лева заплата на специализиращ лекар да го задържи да специализира 3-4 години и да смятаме, че това може да продължи. Професор Младенов. Сега ви казвам следното нещо. Като се абстрахирам, значи ние младите хора не може да ги задържиме от никаква форма. Те така и така, когато желат, ще напуснат. Доколкото знам тази година, процента на завършилите в Александровска болница, които напускат България, е около 60%. Т.е. готвят се да напускат. Аз искам малко да призема нещата по отношение на персонала, защото говорим за спешна помощ. Два аспекта. Нормативните документи, за които говорихме, и за персонала. От една страна, какво се прави от наша страна като лекари? Има разписан стандарт. Има описани клинични ситуации над 150, които се повтарят. Тези клинични ситуации са въведени в стандарти или протоколи, по-точно казано. И тези протоколи в момента ние ги преподаваме, като от 6500 души, които минават спешната помощ, са минали около 3000 и толкова, горе-долу половината. Аз чета също лекции на тези колеги. Тоест това се случва регулярно, непрекъснато? То не се случва регулярно. Сега се случва, имало едно преди това и сега е второто обучение. Интервалите са изключително големи. И какво се случва? При този дефицит хората искат три неща. Сега за заплати няма да говорим. Да кажем, че този проблем финансово е решен. Второ, искат среда, в която да работят. И другото нещо, което искат, хора, които да ги чуват или да ги управляват правилно, по-точно казвам. Нека да погледнем каква е средата. Нали, за да може някой да ме накара да работя, аз трябва да харесам средата, в която работя. В момента няма почти спешно звено, което да отговаря архитектурно и функционално на изискваните на спешно звено. Не искам да разказвам какво представлява спешно звено по западни стандарти. Най-малко казано, разделени за деца, за възрастни, триажни зони, имате шокови зали, терапевтични, хирургически, спирам до тук. Средата я нямаме. Второто, обучението. Не можем ли да провеждам обучение на спешни медици, като стоя аз като учителка пред тях и ми разказвам за, така да се каже, добрите практики. Те почти нямат възможност да ги пипнат тези добри практики. Те ги възприемат от мене под формата на разказ, на описание и така нататък. Тук вече идват симулационните центрове. На Запад се създават мощни симулационни центрове, които дават възможност тези лекари, сестри, фелшери. Прави се, че фелшерите си ги затрихме. Опитваме се да вкараме и медицински техници, по-че ще кажа и за това.
И в крайна сметка ние не можем да ги обучаваме по устарели методики и технологии и да искаме от тях съвременно виждане за спешна медицина. Виждат ли пациентите, господин Димитров, тази ситуация, която описват лекарите? Трудно е да бъдат обучавани в ситуации тези млади специалисти и трудно е да бъдат задържани с парите, които им се предлагат тук. След това Цветослава говори. Това за парите го чуваме непрекъснато. В смисъл, наистина, в крайна сметка, иска, нали, човек иска като работи да получава заслуженото си възнаграждение. Аз съм категоричен, че нашите медици не са оценени от държавността ни, защото държавата сме всички ние, от държавността ни както трябва и това е целенасочено. Целенасочено е тези лекари да бъдат мачкани. Това е истината. Ние като пациенти обаче го усещаме най-добре, защото отивайки в спешния портал, на мен също ми се е случвало, няма да цитирам болница. Случвало се, аз съм кардиологичен пациент, да отида в болница и в спешния портал да обясня какви са ми симптомите, задушавайки се и почти умирайки, те да ми обяснат, че кардиологичното състояние не е спешност. Не може, нали, да от срещната страна лекарите да не знаят какво се случва. В смисъл, отиваш ти като пациент, отиваш и очакваш да получиш спешна помощ, наистина спешна помощ. Това се случва с много заболявания. Наистина, ние, за съжаление, умираме по стълбищата. Това е истината. И това го виждаме всеки Божий ден. Проблема е, че ние сме се срещали, сме говорили с всички министри, всички политици и така нататък. Толкова години никой не иска това да го промени. И това, ако ние като народ не изискваме от нашите управляващи, които и да са, пак ще се срещаме всяка година и ще цитираме предната и нищо няма да се променя. Светеслава Гълъбова, ако трябва да се върнем към основния въпрос, който ще тестваме тук на живо, с кое сега по-спешно трябва да се заемем? С това да се мотивират кадрите, за да останат в системата, да се чувстват подготвени, квалифицирани и добре оценени като заплати, или с това да прегледаме отново правилата на здравна помощ? Аз оставам с впечатление до тук, че с правилата толкова голям проблем няма. Така е, правилата на хартия ги има. Въпросът е, пак казвам, големия проблем е с кадрите. Но кадри, качествени кадри в системата на здравеопазването не се създават за една и две години. И във вашите специалности ли е така? Нашата специалност, нещата са катастрофални. Ние сме не девета дупка на кавала, ние сме извън кавала. Но това е друга тема. Проблема с кадрите е много голям, но той не е от проблемите, които можем да решим от днес за утре. Аз пак казвам, ние не можем да направим качествен подбор на кадри. Аз имам дълбоки съмнения и какви кадри точно се насочват към медицината и към сестринството, като знам какво е нивото в средното образование. Те нещата са с много дълбоки корени. И когато ти трябва да назначиш всеки, който е почукал на вратата, защото трябва да вържеш график, 12-часов график, в едно отделение с 10 легла, ако трябва да има по една сестра, което е страшно малко, се връзва от 6 човека. Но не може да се направи по този начин, защото тези хора се изморяват. Нашите медицински специалисти са прегорели. Синдрома на професионалното изпепеляване не е измислица, той не е литературен термин. Той е реално съществуващ. Затова много от тях стават цинични, стават арогантни, стават груби. Защото с болен човек, независимо дали е психична или соматична болестта, се работи много трудно. Защото този човек го боли, иска да бъде изслушан, иска да му се обърне внимание, има изискващо поведение. Това е болен човек. За един болен човек, не случайно в стандартите ни е записано съотношение медицински персонал към болни, но никъде не може да се спази. И когато една сестра, която работи 30 години вече и от дневното дежурство излиза и отива в хосписа да си доработи, тя е еднакво пълноценна и на двете места. Онзи ден съм назначила две нови сестри. Младата е на 58 години. Възрастната е на 64. Това, което казвате, видях в интервю на професор Младенов преди няколко дни. Казахте, 5% от специалистите в спешна помощ са около 30 годишни. И доктор Виткова, вие също казахте,
същия проблем, който споменавате и вие, че има голям проблем с това на каква възраст са кадрите. И според хората още проблеми. Директори на болници са с 100 000 лева годишни заплати, а обикновените медицински сестри работят на по 2-3 места, за да си докарват някакво прилично заплащане. И те проблемите са толкова много, че ако не бъдат разгледани и решавани комплексно, решаването само на един проблем няма да доведе до никакъв резултат. Откъде според вас трябва да се започне? Според мен, отново вероятно ще изповядам еретична мисъл, но философията на структуриране, на изграждане на нашата здравна система като пазарна система, за мен е неправилна философия. Здравеопазването като система, според мен, е елемент от националната сигурност на една страна, поради което трябва да бъде подчинено и на същите принципи. Колкото до това, което говори доктор Гълъбова, ние сме достигнали до там, ето сега в епидемията се оказа, че в България има само 30 вирусолози. Патоанатомите мислят, че не са много повече от 60, вероятно има 3-4 отгоре или отдолу. Същото е с епидемиолозите. За реаниматорите същото. Тежки диспропорции, които са провокирани именно и от тези чисто пазарни механизми. Значи има свръхнаценяване на някои профили, където заплати, говоря за заплати на ведомост подписани, стигат и 50 000 лева и заплати, където едва хората връзват 1000 лева. Примерно специализирана педиатрична болница, където клиничните пътеки са 100 лева, 200 лева. От тези 100 лева и 200 лева, каквото и да прави ръководство на една болница, не може да даде някакви голями възнаграждения. Затова, според мен, трябва да се погледне както на квалификацията на кадрите, която съжалявам за това, което ще кажа, но в масовата част квалификацията е на изключително ниско ниво. Не говоря за единиците, не говоря за прекрасните специалисти, които имаме, но говоря за масовото ниво на квалификация. И в това отношение също трябва да се предприемат мерки. Диспропорциите във възнагражденията, връзването на възнагражденията с оборота в дадена болница стимулира въртенето на празни обороти, харчене на пари безцелно и ефектът е никакъв. Доктор Найденов и Иван Димитров, тук и хората питат, понеже аз ви представих, вие работите в болница Свети Иван Рилски, хората питат до кога държавната каса, т.е. здравната каса, ще е майка за частните болници и мащеха за държавните. Чувствате ли го така? Има ли действително една, навлизам леко в територията на Цветеслава Гълъбова, психология в това ти да работиш за 10 пъти по-ниска заплата от човек, който е през един кабинет от теб? Както виждате, говорим за един същи неща. Колежката Виткова, това, което каза, че е пазарен принцип в нашето здравеопазване, това според мен не е така, защото това е изопачена пазарна икономика в здравеопазването, тъй като има един единствен източник на финансиране. Той не може да се самоконкурира със себе си. Той не може да наложи конкуренция към болницата. Има диспропорция. Със сигурност има диспропорция. Въпросът е, защо тази диспропорция ние допуснахме да възникне? Защо сме на първо място по брой хоспитализации в Европейския съюз на глава от населението? Защо сме на трето място по абсолютен брой болници? Защо се получи тази хипертрофия на болничната помощ за сметка на изоставяне както на спешната помощ, така и на доболничната помощ? Кой го допусна това? Той е изкривен пазарен принцип, за който говори колежката. Това, за съжаление, дори не е пазарен принцип. Къде е, господин Димитров, от гледната точка на пациентите, е най-сериозното изкривяване. Тук, за да бъдем коректни, трябва да кажа, че доста хора ни пишат от чужбина и казват, вижте, разбираме, че сте ядосани, нещата не са наред, обаче вие просто не може да си представите какво е в Канада. Тук е споменато. В Англия, в Германия се чака по 3 месеца за профилактичен преглед. Всички го отчитаме и сме се оговорили неведнъж, че наистина е така. В България имаш най-бърз достъп до специализирана помощ. Не е малко. Болнична помощ. Да. До болничната помощ. Да. Какво от това? Аз отивам на мене, ето, гражданин Иван Димитров, изкълчвам си кръка, скъсам връзки, изхожение на глезен. Над 10 години чакам да ми изпишат джипито за ядрено магнитен резонанс. 10 години? Над 10 години чакам. Аз лично не съм го направил, мога да го направя при всеки доктор, защото познавам, не съм го направил. Искам да видя колко години аз, обикновения гражданин, ще стигна до правилния специалист. Чудесен пример. Това е нещо, което ние го изпитваме най-силно пациентите.
На нас, всяка политическа власт идва и казва, пациента е в центъра на здравеопазването. Абсолютни глупости. На нас ни се налага, ние, когато сме болни, да обикаляме от болница на болница. Да видим дали има свободно легло да ни приемат. Налага се в... на мен лично ми се налагало N пъти да обикалям София. Какво остава по другите малки градове? Това, което се случва, българският пациент абсолютно няма възможността да избере къде да отиде. Защото дори да знаеш, че ще отидеш при професора, аз ако той не може да ме приеме, защото няма легла, защото има лимити, защото здравната каса е станала, даже не е касичка, не е и отдел на Министерство на финансите, защото всички нашите пари, колкото и да са много, държавата до ден днешен продължава да контролира не как се разходват средствата за качество на лечение, а как да ограничиме лечението на това заболяване или на това заболяване. Ние ще да сложат още 20 милиарда да сложат, продължават да източват парите по абсурдни неща. Само да кажа нещо, което го казаха всички. Може да има специалисти, може да няма специалисти. Има едни специалности, които печелят много пари, има някои, които не могат. Има пътеки, които са много скъпи, пътеки... Това, което каза доктор Викова преди малко. Ето, ще дам само едно пример, че дайте и ще го приключа. Дайте го пример и професор Младенов. Защото тук има достатъчно... лекарите са достатъчно знаят спецификите. Една хемодиализна процедура, хемодиализна, животоспасяваща процедура, струва 140-150 лева. В същото време, промивка на ухо, което не е, нали, пак е добре. Мисъл, няма орган, който да не е важен. Хубаво да се прави, да. Е 180 лева. И мога да посоча N пример. Аз съм бивш надзор, бил съм в надзора на каста и мога да покажа много изродени. Да, никой не иска да промени. Двете неща. Персонала и пациентите. Персоналът е една стационарна цена, около 6500 спешната помощ. Тук говорим за спешната помощ. Какво става с пациентите? Огромната диспропорция в така неотложната спешна и неотложна помощ. Над 18 години броят на пациентите, които са преминали като спешни пациенти, условно казано спешни пациенти, 700 000 души, само 25% са били спешни. Другите са неотложни. Да, много хора тук, само умъквам и ще ви дам възможност. Много хора казват, и това го чух от един лекар преди време, пак за някакъв клип се беше разпространил, и той каза, разберете, че си превърнахме спешната помощ в ДКЦ. Тук идват всякакви хора за профилактични прегледи и ние трябва да ги приемем. При 90 000 деца, т.е. под 18 години, броя на спешните е 38%. В един случай са 75% неспешни, други път 62% спешни. Никой не си задава, така въпроса колко практики не са покрити. Над 500 практики не са покрити. Броят на неосигурените в България е над 2 милиона. Броят на хората, които не могат да бъдат обслужени от практики, са над 500 и няколко хиляди души. И като добавиме голямата миграция, а тя се засили по време на ковида, и какво се получава? От едната страна на везната имат една стационарно число на 6500 лекари, които работят в линейки, ще започнат да работят на хеликоптери, работят и в спешните центрове. От другата страна има една маса от пациенти, която иска да бъде обслужена по някакъв начин. И тук идва, нали, ролята на GP-тата, които трябва в някаква степен да поемат, те поемат в някаква степен, с спешни кабинети през нощта от сутринта до вечерта и така нататък, но те не могат да обхванат тези проценти, които отиват за спешния център. И тогава задаваме въпрос, за какви времеви интервали може да става въпрос? За какво може да става въпрос, когато лекаря се занимава с неспешни пациенти, линейката отишла на някъде високо, в кавички, високо проходимата линейка, която не може да стигне до съответния участък. И в крайна сметка, в предспешния център стоят възрастни хора, деца, които очакват някакъв вид медицинска помощ. И всичко това, да, заповядайте, се струпва на главата на няколко човека и съответно те не могат да издържат на това напрежение. Разбира се, те няма как да издържат на това напрежение. Човешкият потенциал не е неограничен. И се случват тези неща, които да, грозни са, ужасни са,
За съжаление се появява някой, който може да снима. Това пък вече за мен е абсолютно непонятно как може в тази ситуация, да ви питам преди малко. Чисто човешки, вместо да застанеш, да дръпнеш детето, да се разтичаш, развикаш, каквото искаш, но да седиш и да снимаш, съжалявам за грубия израз, който ще употребя, това е извращина. Това е липса, тотална липса на емпатия. Но ще се върна на това какво да се, може да се направи много бързо. Мисля си, че това, което може да се направи много бързо е най-после след 20 години пътечкова медицина да се остойности труда. Защото никой не знае колко струва труда на лекаря, на сестрата, на болногледача, на санитаря, на фелшера, дето го нямаме. Никой не знае. Пътеките как са определени? 500 лева за това, 1200 за онова. Някой штрака с пръсти, на времето, които са били най-грамогласни, са имали най-скъпите пътеки. Защо инфекциозните болести с ефтини пътеки? Детските болести. Нас пък изобщо ни няма в психиатрията. Това е, пак казвам, друга голяма тема. Няма ги. Как са определени? Това са едни огромни диспропорции, огромни дисбаланси. И всички трябва да са наясно, че докато една болница, няма значение частна или държавна, дава на начинаещия лекар 1000 лева, на шефа на отделение 3000 лева, няма да има лекари и сестри. Няма да има. И нещата ще стават по-зле и то в съвсем обозримо бъдеще. Иска ми се да бъда оптимистичен реалист, но не ми се получава. Доктор Виткова. По отношение на това, което каза професор Младенов за тази пренатовареност на спешната помощ. На времето, когато в зората на реформата в здравеопазването, защото ние сега берем плодовете на това, което е направено, понеже говорим всеки ден за реформи, когато казвах, дайте да не разрушаваме поликлиниките, защото те са място за една поливалентна медицинска помощ, всички поликлиники в нощните часове, в празничните дни имаха дежурни лекари. Те тогава убираха този... Те убираха точно този дефицит, да. Абсолютно. Тогава на мен ми се обясняваше, че джипитата ще... В такива студия джипитата ще решат всички проблеми и ми се казваше, вие какво искате? След 4 часа лекарите да карат таксиметрови колили. А те не могат 24 часа да спят това да работят. Това обяснявах, че 24 часа, 365 дни и цял живот да бъдеш на разположение на пациента и на работа, това е невъзможно. И ето за това днес спешната помощ е претоварена с всички неосигурени, с всички, който има високо кръвно или е дигнал температура, няма къде да отиде, освен в спешната помощ. И тя се превръща в това, в което т.е. тя не работи по предназначение. И тъй като не бих искала да противопоставяме държавни и частни структури, но не можем да не обърнем внимание, че България е на първо място в Европейския съюз по доплащане от джоба на болния. 48% от общите разходи за здравеопазване са от джоба на болния. След като стандарта, който преди много години беше заложен този процент да е под 15, редица западноевропейски страни са с 8-10%, ние сме с 48 и вървим нагоре. За съжаление, в частните болници вземането на пари е много по-драстично, отколкото в обществените. Кимате в знак на съгласие, господин Димитров? Да, защото наистина българският пациент, тези, които си плащаме данъците, нали, не ги определяме ние, определя ги държавата какви данъци, ние ги плащаме. Дали са добри или не са, това вече не го коментираме. Наистина се налага да чакаме някой да ни прегледа и си доплащаме да ни гледат. Пред спешните портали виждаме едни хора, които не плащат никакви данъци и биват лекувани, за съжаление, с предимство пред нас. Това се забелязва вече толкова години. Всички си затваряме някак си очите, така да кажем и сега да не стане някакъв такъв конфликт. Истината е това. Ние доплащаме най-бедния народ в Европа. Пак не го казваме ние, казва го СЗО. Най-бедния народ в Европа, най-болния народ в Европа, ние доплащаме най-много от Европа. Това наистина вече граничи с геноцид, още, за съжаление. Още един пример, господин Найденов, след това ще ви дам думата на вас. Интересно ми е да ги смесваме в разговора, без да мога, разбира се, да гарантирам фактологията, за която хората пишат. Данни от Ирландия. Повече от 900 000 души чакат за прием в държавна болница. 268 500 от тях чакат повече от една година. При население 5 милиона заплатата на медицинската сестра е 6000 евро на месец. Да говорим, господин Найденов, ние през цялото време го правим, да, но сега особено много, за живия живот и ежедневието. Имате ли много колеги, които и сега чувала съм за такива случаи, те си работят, изпълняват си дежурствата в българските болници, но когато имат възможност, работят и в чужбина? Има, да.
Вижте, има такова нещо, само при специалността, която е на колегата. Го има това нещо, е категорично. Но искам да разсея един мит, че в здравеопазването в България има достатъчно пари от страна на държавата. И съответно да разберете защо се доплаща толкова много. Една неврохирургична операция, каквато да кажем прави аз, се оценява високотехнологична в България в размер на 5000 лева. Това е най-скъпото платената ни клинична пътека. Една дупничка Мадона до преди няколко месеца събираше средства около 90 000 евро за подобна операция в Германия. Математиката не ми е от най-силните така специалности, но това е над 35 пъти разлика в стойността на лечението на едно и също заболяване в Германия и в България. Не мисля, че стандарта на живота в България и Германия е 35 пъти по-различно. От тук ще ви дойде отговор на въпроса защо се налага това доплащане, за да постигнем ние някакво качество. И аз мога да кажа, че качеството, което дават колегите, работейки в България или ходейки в чужбина също да работят, за да оцеляват, това качество, което получаваме като медицина в България, е много добро за парите, които се отделят за него. Вие не знаете, само не искам да запомните на него. Например, до 2030 година броя на спешните лекари в щатите ще бъде с 30% надолу. В момента дефицита общия на медицински персонал в Германия, това число и спешните, 250 000 души. До 2030 година се чакат да бъдат около 500 000 души. И откъде смятате, че ще отидат лекарите да запълнат тези места? Не, няма да ги пуснем нашите. Така, ние нали сега работим за някаква промяна на правилата? Второто нещо. Ние говорихме тук за парите. Давам ви пак примери, за да разберете. Мина по пулс програмата за купуването на 400 линейки. Сега, толкова пари са заделени, нали, толкова са осигурени. Нормално една линейка струва между 120 и 180 хиляди евро, в зависимост от нейната категория. Ние се умяхме да направим по съответните закони линейки за около 123 хиляди лева, т.е. на половината до една трета от цените. Постарахме се много да направим нещо добро, но крайна сметка на половин цена се прави нещо на половин цена. Спешните центрове се само реновират по принцип с дограма, с такива неща, но те не стават по-различни. Капиталовите разходи вървят, но... Както когато си вземете един апартамент, вътре в този апартамент създавате някакви функционалности, за да може да живеете. То няма как да стане с дограмата и с замазката. Тръгваме да купуваме хеликоптери. Аз съм бил в заводите на Августа Бел в поточната линия, където се правят медицинските хеликоптери. Един хеликоптер струва около 10 милиона и половина. И сега ще бъдат заложени в бюджета. Вътре технологиите са детски кувьози. Не знам дали ще бъдат предвидени. Екстрамембранна оксигенотерапия. Говорим за технически напредък, изнесени на спешната помощ на мястото на инцидента или там на местото. И високите технологии, за да може да увеличим нали, шанса хората да преживяват. В някои от машините има и балонни контрапулсатори при инфаркти и така нататък. Това не само, че там трябва да го има, ами това означава, че тези медици трябва да постигнат съответното ниво на знание, на умение, ние да ги научиме в болниците и те да упражнят съответния, така да се каже, благороден натиск върху болниците, за да могат и те да вдигнат своето ниво на експертиза и възможности. Затова ви казвам, нещата... Има ли как това да се случи? Извинете, че ви прекъсвам след това, доктор Виткова. Да не стане така, че да си купим да инвестираме в скъпо оборудване и в добра техника и да се окаже, че няма кой да работи с нея. Условия трябва да се изпълнят. Да кажем за хеликоптерите. Какви са те? Първо се взимаме машините. Те трябва да бъдат сертифицирани по всички стандарти с апаратури и така нататък. След това протоколите за работа. След това да си обучиме пилотите. След това да си обучиме хората, които ще обслужват с хеликоптерите. След това да имаме дежурни, които там да изпълняват съответните функции. И най-накрая да имаме хеликоптерните площадки, където те трябва да кацат около болниците. Цветеслава Гъбова и Мими Виткова, няма система извън хората. Системите са човешки творения и се изпълняват от хората. При нас властва култура на връзкарство, тарикатлък и егоизъм. Приемате ли го? Вижте, че имаме много сериозни обществени проблеми, имаме, като и в народопсихологията имаме проблеми. Това е факт. И затова смятам, че трябва да се работи по всички направления. И пак ще повторя, за мен най-важен в медицината е човешкия фактор. Медицината е една, а много скъпа дейност, здравеопазването.
Много скъпо. И ние като кажем 8 милиарда, и това ни звучи много. То не е малко. Не е малко. Само, че първо като процент от брутния вътрешен продукт сме доста далече от страните, към които се числим географски като съюзни членове. И на второ място, ако инвестираме само в технологиите в медицината, които безспорно са много важни, няма да го направим. Трябват ни хора. Не може един лекар се създава за 10-15 години след завършване на средното образование. И той цял живот учи. И ако не се остойности този труд, който този човек е вложил в това, което касата плаща, няма да се получат нещата. Доктор Виткова, едно мнение тук въвеждам, без да ви ангажирам да го коментираме, но искам максимално много неща да чуем. В Плевен от 5 частни болници нито една не поддържа спешност. Току-що ни пише някой. Аз не съм изненадана. Това нещо твърде възможно е това да... Да пример, тук да си продължава да си функционира като болница на всички нива. COVID и не COVID. Това е явно някакво... Твърде възможно е в Плевен да е точно така. Затова според мен принципът трябва да е друг между частното и обществената здравна система. Какви пари се ползват? Когато се ползват обществени пари, всички и частни, и обществени трябва да работят по едни и същи правила. И обратното, когато ти си само частна структура, която ползва парите на пациента, тогава вече може да си имаш собствени правила, да имаш или да нямаш спешна помощ. Обратното, когато ползваш обществени пари, трябва да бъдеш задължен да работиш така, както работи тук, да също като частна болница. Това, което каза доктор Гълъбова по отношение на човешкия фактор и на човешкия потенциал, наистина доста дълги години и това, за което говори и колегата, периода, в който нямаше въобще след дипломна квалификация, както трябва, доведе до един много драстичен упадък в квалификацията. Говоря за пак за общото ниво на квалификация. И в същото време ние трябва да осъзнаем, че като пари за здравеопазване, България харчи сумарно обществените плюс частните от джоба на пациента, тя харчи горе-долу приблизително колкото средно в Европа. Но с тези 48% от джоба. Т.е. при нас са малко обществените пари за здравеопазване. Там трябва да се увеличи обществените средства за здравеопазване, за да освободим от джоба на пациент. И разбира се... Или да се преразгледат всичките тези дейности, както стана тук въпрос, и да се въведе някакъв баланс. И разбира се, да се откъсне заплащането, труда на работещите в здравната система от оборота на болницата. Защото това стимулира абсолютно празни и неефективни обороти. Господин Димитров. Говориме си за пари. В крайна сметка пак пропускаме едно нещо, което го говориме много пъти вече. Държавата всъщност продължава да бъде най-некоректният платец на своите здравни осигуровки. Държавата продължава да не плаща за своите 9 звена в това, не с 8, а с 4%. Говорите за държавните служители. Държавните служители. Държавни служители. Всичките. Деца. Това са... Държавата, извинявам се, господин Димитров, държавата е поела ангажимент да плаща за 2/3 от гражданите, а внася като паричен поток в касата 1/3 от парите. И тук в един момент хора, които, нали, виждат тази диспропорция и казват, ами, що пък да плащам аз? Мисъл, как да накараш ти човек да плаща? И все повече ще бъдат хората, които няма да могат да плащат или не желаят да си плащат здравните осигуровки. Това е. Доктор Найденов, има един въпрос към вас. Задава ви го момче или момиче на 18 години и иска да остане в България, за да учи неврохирургия. В този контекст въпросът към вас е: какво е състоянието на неврохирургията у нас? Да остана ли тук? Състоянието е много добро. Имал съм възможност да бъда в чужбина, имал съм възможност да остана да работя в чужбина. Виждал съм какво се прави там и знам какво се прави и в България. И мога да ви кажа, че неща, които са отказани да бъдат лекувани в чужбина, са лекувани при нас. Ние имаме пациенти от Англия, англичани, не гастарбайтери. Имаме пациенти от Холандия. Значи, ако някой си мисли, че качеството на медицинското обслужване в България ниско, жестоко се лъже. Още повече имаме чудесен достъп до това медицинско обслужване. Много бърз достъп, както разбирате от тези хора, наши сънародници, които живеят в чужбина. Позволете ми само да вметна нещо, което се говореше много за пари. Нещо чисто човешко. От гледната точка на младия лекар. Аз вече не съм такъв. Младият лекар, като започне да работи, той не иска яхта.
разберете, той иска достоен живот. Това е един млад човек в началото на своето изграждане. Той иска да направи семейство. Той иска една сигурност и някакъв доход, който да е съпоставим като тежест към стандарта на обществото, което е в България, но да е съпоставим към този, който е в страна членка на Европейския съюз. Приближаваме ли се към това, което иска младия лекар в момента? Много ли сме далеч от това, което иска младия лекар, или все пак се приближаваме? Факт е, че продължават да излизат младите лекари в чужбина, означава, че сме далеч. Много сме далеч. Вярно е, че спаднахме от 96% на близо 50 или 60% по последни данни, но това е твърде далеч от необходимото. И пак казвам, ние не можем да се силуваме той да ги накараме тези хора да останат тук. Трябва да ги изкушим. Трябва да има политика. Трябва здравеопазването да е приоритет. То не е асфалт, съгласен съм, нали? Не разбирам от асфалт, но то трябва да стане приоритет. Професор Младенов, само за секунда да направя една вметка малка за младите лекари. Ще ви кажа, в моята специалност, при нас един млад психиатър получава максимум 1000 лева. В Швеция, където заминаха няколко колеги, стартираха с 4, между 4 и 5 хиляди евро. Но не толкова парите са тези, които ги привлекоха, а факта как е организирана системата за следдипломна квалификация. Възможността да работят във всякакви отделения и спешна помощ. Там нямало значение какъв доктор си и какво специализира спешна помощ. Конгреси, семинари, обучителни модули. Това се поема от държавата. Едва ли не са задължени да го правят. Това е нещото, което привлича младите хора. Възможността за кариера и за израстване, добрата организация. Няма как да си мислим, че един човек, който е учил 12 години средно образование, 6 години медицина, това е човек амбициозен, иска нещо да постигне. И няма как да си мислим, че един такъв човек мечтае да се шляйка по улиците. Той иска всичко това, което го е научил, да го разшири. Сега има огромен достъп до информация, иска да добие знания. Той иска да го разшири и да вижда, че напредва, че върви напред. Нещо, което при нас не се случва. Устойчивост, ясни правила. Професор Младенов, вие говорите в няколко посоки, защото се занимавате наистина в най-сериозните детайли на трудната тема за спешната медицина. Кадровия проблем го коментирахме, проблема с заплащането го коментирахме, до някъде този с техниката и оборудването също. Каква част от всички тези анализи, които вие правите през времето, през което сте най-главният експерт в тази спешна помощ, до сега са взети предвид? Ами, съжаление, някои от тях са взети в предвид, а други неща са оставени за решаване в времето. Кога ще се реши и кой ще ги реши? Аз много се надявам, че сегашното правителство или последващи правителства ще имат в предвид всичките тези забележки, тъй като на времето в Министерството на здравеопазването имаше една система, която беше, така да се каже, аналитична система, която правеше събирателен статистически образ на многослойно на цялата спешна помощ. В резултат на което много лесно може да се види времеви интервали, линейки, как е разпределена плътността на пациентите, на лекарите, разпределението вътре в самата структура, т.е. колко са фелшерите, колко са медицинските техници, сестрите и така нататък. И ако се направи един такъв обстоен анализ, най-малкото, на първо време ще се видят къде са проблемите и оттам ще се тръгне към решаването на тези, които са най-фрапиращите. А по отношение на българското здравеопазване като цяло, защото спешната помощ и страда заради българското здравеопазване, има две неща, които трябва да се направят. Както вие казвате, тя обира някога всички негативите, удари. Защото тя е интерфейса и понеже е млада специалност и тя е най-ранима. Раздробеното здравеопазване и това, че се заплащат отделните услуги. Навсякъде по света в момента е тенденцията да се правят мощни, многопрофилни болнични комплекси. Вземете Аденбрук, вземете Тюбинген. Може ли да дадете в пример, сега това ще бъде спекулативно, малко, но все едно, ако е в България. Така, и там като влезне пациента, той като на поточна линия, само за момент извървява целият път на лечение и де-факто не се плаща отделната услуга, тя се заплаща, но той си върви и всяка специалност участваща в този процес и получава заслуженото заради труда, но най-накрая пациент излиза здрав.
Иван Димитров, понеже той има почти колкото лекарите тук опит в сферата на здравеопазването, имате филиали в 25 града в България. 28. 20 области, да. Как ви звучи тази идея? Ние от години обясняваме, че всъщност българският пациент е разкъсан. Наистина е разкъсан. Защото това да бъдеш, да влезна в болница и да бъде лекуван от мултидисциплинарно, да бъде погледнат от всякъде, аз почти не съм срещал. Влизам моето си заболяване, но аз имам още няколко придружаващи заболявания. Никой не ме препраща към нефролога, никой не ме препраща към ендокринолога и така нататък. И българският пациент остава, докато не се влуши неговото здраве, до такава степен, да стигне до терминалния стадий на някои от заболяванията му, тогава се прехвърля при другия. Това, което казва и професор, истината в Европа е така. Аз лично мога да го кажа, защото ми се е налагало, за съжаление. Влизам в италианска болница и изгледахме всичките лекари в път, от различните специалности, за да навидат какъв е моя проблем. Това, за съжаление, в България не се случва. А това е много важно. Защото не можеш да влезнеш, нали, ще влеза по тази пътечка, ще изкарам 5-те дена пътеката, довиждане. И след това същия пациент отново влиза в болница. Вече, примерно, отвътрешно, влиза в кардиологично, след 7 дена излиза, влиза в ревматологично. Но предполагам и примера, който давате, и ви посрещнаха специалисти, посрещнаха ви медицински сестри или други специалисти. Истината е, че... Аз съм съгласна, че е много със Светеслава Гълъбова, че е много вътрешен този дебат за снимането на подобни кадри, но трябва да ви кажа, че ако не бях виждала това, че някакъв човек си разбърква кафето, докато се случва всичко това, жена на гише, аз сериозно ви казвам, аз нямаше да повярвам, че това може да се случи. Аз за огромно съжаление, видях, че това се случва. Грозно. Вижте, това се вижда, но това не бива... Не мога да го приема за нормално в този момент по най-човешкия начин да не реагираш, а да снимаш. Сума майки си насложиха по джобовете на децата камери, за да снимат какво се случва в детските градини. Това също го снимаме. Ами айде да видим какво се случва в българското семейство вкъщи. И ще ни се изясни картинката много бързо. Значи, трябва да вървим така, към финал. И така, и не е така, по простата причина, че когато ти си недоволен от една услуга и искаш някой да поеме, нали, да направи проверката и да каже да, направена или не е направена, и да понесеш последствията, добрите, лошите последствия, ние вече като граждани сме разбрали, че това да не се случва. Нека да ги видим бързо графиката тук до нас. Кое от следните действия трябва да се предприеме първо в здравеопазването, за да се избегнат случаи като този във Враца? Повече от половината, 58,4%, казват да се прецизират правилата и стандартите за здравна помощ. Техният процент е нараснал много малко, с по-малко от половин процент. Да се работи за привличане на достатъчно и мотивирани кадри. Малко повече хора тук са променили мнението си в хода на дискусията и е намалял броя на хората, които са казали в началото, че трудно могат да преценят. Сега е време за последни думи. И тук наши зрители ни помолиха, моля ви, кажете нещо, което е добро в нашето здравеопазване. Трябва да има и нещо добро. Не искам да правим някакъв наивен, захаросан финал, но да ви помоля с по едно изречение нещо хубаво. Доктор Мими Виткова. Мисля, че трябва да обърнем внимание колко малък е процента на хората, които нямат мнение за това какво трябва да се направи в здравеопазването. Едва дали има друг въпрос във ваше предаване, който да е с толкова нисък процент, което означава, че наистина сензитивността на българския гражданин към здравната система е изключително изострена и той вижда нейните недостатъци и за това има мнение какво да се направи. Не можем да смятаме, че всичко е негативно в нашата здравна система. Ние имаме прекрасни лекари и като хора, и като специалисти. Въпросът е, че това, което споделяме като негативни проблеми, това е от желанието на всички ни да станат нещата по-добре. Доктор Цветеслава Гълъбова. Доброто са прекрасните ни лекари, медицински сестри и помощен персонал. Наистина прекрасни хора, които в условията, в които са поставени, вършат чудеса. Те са герои. Факта, че има и други, не променя това. Доброто е много бързия достъп до медицинска помощ. Включително и до специализирана медицинска помощ. Иван Димитров.
Истината е, че наистина имаме страхотни, страхотни специалисти медицински и те работят и правят чудеса въпреки системата. Защото проблема е кардинално и тя е в системата. И аз се, наистина се моля те да останат и да заразят другите. Но нещо трябва да, тази държавност да вземе и да направи така, че тези млади специалисти, тези лекари да останат да ни лекуват и наистина здравеопазването да стане приоритет. Благодаря. Професор Младенов. Аз искам да направя едно по-голямо обобщение, използвайки част от мисълта на Антони Хопкинс, която казва, че нека да излезем от културата на опаковката и да спреме да презираме съдържанието. Може би това нещо ще ни даде един по-вярен поглед върху здравеопазването, живота, който го живеем, начина по който се отнасяме към този живот и хората около нас. Благодаря ви много. Доктор Емануил Найденов. Това е една болна система, която има ясна диагноза. Доброто е, че има надежда, защото в нея работят качествени хора. Чисто човешки погледнато. И ако те се обединят с пациентите, според мен ние може заедно да изискаме промяната в тази система, защото горе цари без ветри. Време е, според мен, да настъпи обединение. Не това разединение, което наблюдаваме лекари и пациенти. И доброто е, че има надежда. Благодаря ви много на всички за участието в този разговор, на зрителите, че бяха толкова активни и отново се довериха на референдум. Останете с Българската национална телевизия. Приятна и спокойна вечер.